Взехме решение с министъра на около там 5-600 метра от залата спортната в Пловдив. Има един терен на военните и военно-историческия музей. Ще го направим там, за да може и посетителите, и децата, и хората от Пловдив, защото съм сигурен, че като е там, всеки ще мине да види самолетите и откъде е тръгнала, къде е авиацията.